Здравейте! Сега ще направим едно общо четене на финансова тема, тъй като получавам доста запитвания по този въпрос и има голям интерес относно финансите от всички. Искам само да кажа, че с тези обикновените карти, които аз гледам, общите четения са доста по-трудни, тъй като това не са карти Таро, а на обикновените карти енергията е строго индивидуална за всеки един човек и там мога да бъда по-обстойна, по-обоснователна, когато е индивидуално за човек. Общите четения са доста по-трудни и доста по-неясни но все пак ще опитаме. Пак казвам, със сигурност няма да се отнася за всеки, който от вас се припознае в това гледане. Моля, последвайте ме или харесайте видеото. Можем да започваме да видим как ще бъдете финансово. Да видим. Да. За момента са добри картите. Пак казвам, когато е общо четене е малко по-трудно. Но така, добре. В тези карти виждам за някой от вас в периода от близките, може би месец, два максимум, ще останат на работата, която са в момента. Може би ще говорят с работодателя си или с колеги или, ще има хубав разговор, вероятно за леко повишаване на дохода. Като казвам леко, не виждам доста голямо постъпление. Примерно, ако взимате 1500 в рамките на 100-200 лева отгоре, може да имате такъв разговор с работодателя си, да се вдигне заплатата ви. Виждам също някои от вас ще пътуват със семейството си, може би, защото и семейната карта е тук. За по-висок доход виждам временна работа, вероятно, или в по-голям град, или в чужбина, вероятно. Някои от вас ще заминат за чужбина. Виждам пъти с хубаво, но пак казвам, няма да пътуват сами, ще пътуват с партньора до себе си. Мисля, че пътя ще е добър. Да видим. О, чудесно! Някои от вас ще искат да съберат доход за закупуване, може би на жилище, или тези, които имат собствен дом, за преустройство или по-голям ремонт, така да кажем. Виждам, че и това ще се случи, но пак казвам, в рамките на съм склонна да кажа 5-6 месеца. Да. Тук като цяло повече ми излизат семейни двойки, комфорта, финансовия комфорт. Да, тук повече ми излизат семейни двойки. Това четене по-скоро ще бъде за тези, които са семейни. Но за мен може да вземете решение за заминаване в чужбина. Обаче виждам и дом, който ще рече, че т.е. може да заминете с идеята просто да си изкарате някаква сума пари, но да получите, т.е. временно, бих казала, за няколко месеца да отидете да изкарате някаква сума пари, но да получите от работодателя предложение, което ще бъде доста хубаво, доста добро.
и да останете да живеете там, където сте отишли. Дали в друг град, дали в чужбина, но по-скоро бих казала, че пътуването не е до по-голям град или нали, по-скоро виждам извън пределите на страната, което ще рече в чужбина, и да останете да живеете в чужбина, но пак казвам, за мен това ще бъде добре за вас да вземете това решение. Ще бъдете добре. Даже може тази сума пари, която сте искали да съберете за преустройството на вашия личен дом, там да решите и да закупите. Отново ми се дава дом, но след една година, след заминаването ви там. Това виждам в тези карти. Ако видеото ви е било интересно, последвайте ме, за да мога да правя лайфове. Трябва да събера 1000 последователи, защото когато правим лайф, ще може да ми задавате въпроси и така с тези карти, пак казвам, тъй като това не са таро карти, индивидуално за човека, като видя човека, като ми напише коментар, ще може да отговарям на вашите въпроси. Затова последвайте ме. Благодаря ви и хубава вечер!